който тази за първи път гостува в България със самостоятелна изложба, специално тук във Варна в галерия Ларго, а експозицията се нарича Странствания по света. Йоми Публик е доста известно име в областта на графиката в Германия и в Европа, и не само в Европа, но и по целия свят. Той има множество изложби самостоятелни, не само в Германия, но и в Белгия, Холандия, в Франция, в Швеция и на 10 самостоятелни изяви в Китай, където в последните години има особено засилен интерес към графиката. В Китай той е направил и няколко уркшопа, както и е бил поканен от няколко фондации и големи галерии, за да направи резиденции, да твори няколко месеца в Китай и да представи своите творби. В настоящата изложба са експонирани 66 графики и рисунки, които представят не само неговите творчески интереси, но и неговите странствания по света. Почти всички творби са изпълнени в техника акватинта и офорти акватинта. Разбира се, има и мецотинто, той е особено голям майстор на мецотинто. В настоящата изложба, освен свободните теми и свободните графики и рисунки, са представени и творби от няколко цикъла, които Йомин е работил. Най-старата графика, която е презентирана в изложбата, е от 2008 година, а повечето са от 2021 и 2022 година. Особено интересни са ето там двата цикъла, които ще видите на стените в тази част на галерията, които представят. Едната е с 12 малки графики, които са посветени на китайския зодиак, на другите 12, които са на тези табла, са посветени на една много обичана от художниците и много разработвана тема лиса в страната на чудесата. Тук на едното от таблата пък виждаме негови творби, които са посветени на красотата на голото женско тяло. Той е особено популярен, особено известен сред колекционерите на графики на Exlibris в Европа, точно със своите голежески тела. На тази тема също са посветени и ето тези 8 творби зад мен, които са в тонкия формат, в кръгъл формат. Те са, темата е гръцката митология и в тях той представя така едни много интересни, любими героини от гръцката митология. Ще откриете един приказен свят на един приказен художник, който като че ли изключително много е изкушен не само от митологията, не само от интересните митови легенди, но и от света, защото въпреки че практика в настоящите изложба почти всичко е графика, тиражирана графика, с която ние сме свикнали да свързваме с черното и бялото, виждате, че въпреки това в творбите има много цвят, много настроение, а създаването на цветни графики, както повечето от вас знаят, никак не е лесно, защото се използват няколко точи, няколко удара, няколко цвята и се изисква изключително майсторство и изключително прецизност, голяма при печатането на такава графика.